Продължават вандалските прояви с увреждане на общинско имущество в търговище. В нощта срещу 14 октомври е щупена пейка в централната градска част, откъртена е металната конструкция, към която са захванати градите. Друга пък е пренесена на стълбите към нефункциониращо заведение в близост до бившето кино. Въпреки работещото видео наблюдение в района, съоръженията често са обект на вандалства. Така вместо да отделя средства за закупуване на ново парково оборудване, община Търговище е принудена да ги пренасочва за устраняване на щети. Сигнала за хулиганската проява е предаден към районното полицейско управление. От местната администрация призовават гражданите за по-голяма бдителност и контрол и при забелязване на наредности да се обаждат в полицията, както и на горещия телефон на общината. Припомняме, че според новата наредба за поддържане и опазване на обществения ред от миналата година беше прието петкратно увеличение на санкцията за повреждане на обществено имущество, като максималният размер стана 1000 лева.